Не го крийте, вече сте на определена възраст, нали? Знам го, виждам го, мога да го усетя и на моменти се чудите дали сте успели в живота. Работа, семейство. Добре, но въпросът, който трябва да разберете е прост. Имате ли аркадна машина? Все още не? Тогава вижте това видео, за да научите повече за аркадната машина Easy Arcade. И така, какво трябва да знаете, ако си поръчате такава машина? На първо място няма да получите машина, а система за игри. Да, Easy Arcade вече ще ви изпрати кутия за игри, Argon или Retrobox, в зависимост от това какво сте поискали, която можете да използвате, за да се забавлявате на телевизора си, когато чакате терминалът ви да пристигне след няколко седмици. И после здравей, 130 кг в пакет. Машината, която ще получите, ще бъде превъзходна опакована с защита като на палети. Много балончета навсякъде, крехки стикери тук и там и най-вече, особено за мен, никакви проблеми с превозвача. А вие сами знаете колко рядко се случва това в наши дни. Терминалът Easy Arcade беше доставен за по-малко от седмица и получих телефонно обаждане от превозвача, за да оговоря среща за доставка. Обикновено, като си има предвид размера на това нещо, то не се побираше в пощенската ми кутия. Честно казано, бих дала на това отличен 6. А сега да поговорим за звяра, или по-точно за самия терминал. Той е едно голямо, красиво бебче, меко казано. Много е стилен. Размерите му? 1,82 м за 90 кг машина. Не звучи ли като мечта? Тя е широка 70 см и дълбока 76 см. Важно е да разберете къде ще я поставите у дома. В зависимост от опциите, ще получите терминал с 24 или 27 инчов екран. За неспециалистите това означава диагонал от 60 или 68 см. Това е 27 инчов модел, който ще разгледаме заедно. Като стана дума за екрана, той е IPS LED панел на Philips. И ако не знаете какво е IPS, това не е нов транспортер, а технология с отлично възпроизвеждане на цветовете и широк зрителен ъгъл, така че да можете да играете с няколко души. Екранът е защитен с предпазно стъкло. Останалата част от конструкцията е изработена от плътен меламин с Т-образен кант в избор от цветове. Не знаете какво е това? Аз също не знаех преди, но всъщност именно лайсните могат да предадат на вашия терминал много характер. Що се отнася до панела, той е солидно парче метал, доста стилно. А и докато говорим за панела, има 10 бутона за всеки играч. 8 плюс 2 бутона, стартиране и селектиране. Стикът също е на сандва и има избор от цветове, от които да избирате, когато искате да се поглезете. Има и дистанционно управлявана LED подсветка на предния плексиглас, така че можете да изберете цвета, който ви хареса най-много, или да сместите цветовете, ако сте малко нерешителни. Лично аз получих промоционалния пакет с стикерите Easy Arcade, които според мен са много стилни и отиват навсякъде, но вие ще имате избор от дизайни с най-големите ретро JV хитове, Pac-Man, Street Fighter, разбирате идеята. Това са пълноценни стикери, а качеството им е наистина на високо ниво, тъй като са водоустойчиви, устойчиви на слънце и дебели. На гърба са монтирани и малки колелца за лесно транспортиране. Като си има предвид теглото му, това е доста необходимо, а освен това получавате и регулируеми крачета отпред, в случай че подът ви е нестабилен. Ако се интересувате, можете дори да добавите още колелца, ако вашия терминал е предназначен да пътува много, или ако планирате да го вземете себе си на плажа. За озвучаване ще разполагате с горни стереови звукоговорители, както и с субвуфер. Отзад има просторен закачващ се багажник, в който се съхраняват различните компоненти. Лично аз бих го поставил отпред, тъй като вероятно ще трябва да преместите терминала, за да имате достъп до него. Въпреки че след като всичко е инсталирано, вече няма нужда да го докосвате. А какво ще намерите в този мистериозен съндък? Внимание! Светлини! Първо, на предния панел се намира светодиодното дистанционно управление. Това, което наистина ми харесва, е, че всичко е чисто и подредено. Имате електрическата част с захранващите блокове, контактите и всичките конектори за свързване на всеки елемент. Друг плюс е малкият усилвател, който ви позволява да настроите звука така, както ви харесва. След това ще трябва да свържете системата си. Било то вашия Argon или вашия Retrobox. Аргонът ще бъде доставен стандартно, но ако искате повече игри и най-вече повече мощност, по-добре включите Retrobox 1 или 2 тера. Свързването е процес от 4 стъпки. Захранване, HDMI гнездо за изображение, мини джак за звук и USB, за да можете да управлявате всичко това с аркадния си стик. Срамота, ако го забравите. Има и малък, съвсем безшумен вентилатор, който охлажда цялата система
и главен превключвател на гърба. Единствено няма обяснение, защо той свети дори когато е изключен. За да преспите звяра, трябва да го изключите от контакта. Отличен 6. Можех да бъда критична към превключвателя, който е винаги включен, но честно казано, след като вече съм работил по вътрешността на терминала, този наистина е добър и мисля, че ще го оцените. Тук няма да навлизам в подробности, защото вече сме разгледали и Argon, и Retrobox, така че ви приканвам да разгледате свързаните с нас видеоклипове. В зависимост от системата за игра, която изберете, ще получите или Recalbox, или Batucera. Не се притеснявайте, двата интерфейса са бъртовчеди и имат много общо по отношение на управление. След това ще трябва да конфигурирате бутоните на терминала си, но това всъщност не е толкова сложно, тъй като в опътването е обяснено как да го направите, а и трябва да знаете, че допълнителните функции, разрешени от Argon или Retrobox, са по-неудобни за управление с аркаден стик, отколкото с джойстик. Но да не се отклоняваме, целта е съвсем различна. Аркадна лудост. Стиковете, бутоните, екранът, всичко е с отлично качество, а усещанията със сигурност ще напомнят за онези, изпитани преди много години в игралните зали или задимените кафенета. Това е несравнима тръпка за всеки, който е преживял тази благословена епоха. И всичко това е подсилено от достъпността на Аргона или Ретробокса. Безжичен интернет, 4-степенна игра с Bluetooth контролери, впечатляващ брой системи и игри, повишена функционалност с възможности за запазване на прогреса си, чийт кодове, превъртане, персонализиран дизайн, отново отличен 6. Това да имаш едновременно домашна система за игри и терминал, които можеш да си купиш, е страхотна идея. Бих и дал малко по-ниска оценка, единствено само, защото все пак ще трябва да смените настройки на контролера, когато от панела на киоска преминавате към игра на телевизор. Лично аз оставям системата в киоска през цялото време, така че не ми пука особено. Какво е моето мнение с този терминал? От няколко години имам японски терминал, който може да се играе в седящ режим. Но както и мнозина е вярно, че като дете играех предимно на повдигнати терминали, като този в Easy Arcade. Това е наистина приятно усещане и наистина ми хареса да преоткрия достъпността на системите Recalbox или Batucera на тази машина. Изчистена и стилна, тя ще изглежда чудесно в стаята ви за игри или във вашия хол, което ще направи мястото по-интерактивно. Разбира се, тя не е за всеки. В апартамент на 4-ти етаж без асансьор, мисля, че може да го изключите като идея. По отношение на цената, разгледах конкуренцията и тя се заслужава. За същия формат цената често надхвърля 2000 евро. Тук стандартният модел струва 1700 евро. Разбира се, ако добавите големия екран, колелата и ако преминете към системата Retrobox 2 терабайта, цената явно може да се повиши. Това зависи от вас. И така, изкушавате ли се от машината Easy Arcade? Ако е така, отидете на easybornarcade.com, за да направите своята поръчка. Ще можете да изберете функциите на терминала си според желанието си и е напълно възможно да платите на 3 вноски без повишаване на цената, което е нещо съвсем различно. Easy Arcade предлага множество уроци и направления, за да започнете собственото си преживяване с видеоигрите, което с този терминал със сигурност ще бъде незабравимо.